Здравейте хора, в днешното видео ще играем Brawl Stars. Златата ми се спря записа, не знам защо. И накрая може да стигнем до приложението да записвам видео. Надявам се да ви харесва съдържанието, което правим. Абонирайте се, като лайкнете видеото, моля ви. Искам да стигнем 100 абоната. И нашето го спечелиха, защото два пъти, както казах, че ми спря за записа. Не можа да разбера защо. И ако ми спря ще един път записа, лошо. Изтрил съм се всички други видеа, защото да викам, да видя дали това приложение съм си изтрил всички други видеа. Да видя дали това мегабайт. Ламбет. Пак ме чувате като умря. И пак не се спря запис. Не се. Да. Надявам се да ми се спира запис. Ми умря. Съжалявам хора, ама умря. И наша го изкърчиха. Мале, как ще умра. Мале. Да се записвам, се спря. Надявам се така да продължим. Убихме го. Сега ставам иззвушено срещу Манди. Да, Манчо му ни изкърчи двамата. Наше изкърчане. Съм трета игра, защото 3 пъти ми се спря записа. Започвам да дигаме ли 300. Ще има да дигам до утре, но може да разделим на 2 части. Мога да разделим на няколко части. Може да има втора част на видео на Кристина. Ако искате лайкнете видеото, ще има. Ако смятате, че може да се развие канала по някакъв начин. Надявам се да ви харесва съдържанието, което правя. Тук остана 374 този човек, но от мене. Да, започвам втори рунд. Опа, браво, нашия, че се качи върху мене. Ай, сега да ме хилва малко. Добре, е Джоландет. Хил. Браво, нашо. Добре, той играе победа. Да, пич, няма смисъл. Аре, ела. Дет. Мишка, те ръкате, ай пак да се качим. Тука. Притея. То рунд сме дет. Окей, няма смисъл да играем. Ако ми хареса съдържанието му. Да дигаме и други герои на 3 специално. Зависи дали ще ви хареса на вас. Тази игра губим, но минус 3. Защото ми е по-нацепения канал. Аз моите приятели от училище ги имам.
друг акаунт. Така че ще видим. Може да кътнем това видео. Пък може и втората част, ако ви хареса това видео, може и втората част да викаме приятели да дигаме 35 време. Манзито, тук ми се прави на това господарка. Да, окей. Окей, тук е нарочно се сбъркаш първо, защото да, ще е време. Трябва ще звънна на Прокопиев. Там ще ми помага. Ще им помага да дигаме. Тук малко се излегава, защото говоря. Това рун сме за всичките, защото какво не става? Наши има ли как да ги износи тримата? Мисля, че не. Ако не е някакъв хакер. Окей. Втори рун. Та Мелоди ми каза, че не. По-полека. Мелодито? Не, той беше Мелодито. Да не знам кой е бил, пак също. На 600 кръви, аре, хора! Еми... Хубаво, добре, печелим. Браво! Може би... До 20... Не, до 20... Няма... Ами, до 16 рак ще се опитам поне да я дигна. Другото видео съм повече купил. Помога изобщо да ни я бутам. Добре, бе, тия защо всичките са цяло Brawl Stars. Опа, даже. Брат. Много сте жалко. Аре бе, наш. Помогни ми. Ма и аз ще помогна. Добре, нашия ги изсипа, нашия ги вземе. Бра, на къде бягаш? Лупима! Добре, не се спира записа, значи знам за какво е било. Не трябва пред това да видя. Също смахи. Аз тъйте ги на малко, пък аз тук и поизчакам. Не, всъщност мога да скоча на тъй, но има голям шанс да умра. Не ми пука. Опа! Тук няма смисъл, няма смисъл. Окей, той се съжаля. Брат, този хот-дог много го мразя. Мога се жертвам да се опитам. Само да се опитам. Това не се получи. Окей, аз избягах. Yes! Убихме го. Не, убима. Аре, бе, наш стрелни го, бе. Не малко, че. Наш е в момента му се говори. Окей. Окей, мисля това да бъде за клипа, хора. Качвам по-кратки видеа, защото просто съм уморен. Някой друго видео ще бъде по-дълго. И надявам се клипа да ви хареса, хора. Ако да, пръснете лайка, ударете абоната и напишете коментар. Ако искате, чао, 2. Бай-бай и от мен. Чао.